Благословена събота, братя и сестри! Божиите благословения да бъдат на всеки един от вас. Благодарни сме на нашия Спасител, че отново е благоволил да бъдем тук в Неговия молитвен дом и да разтворим страниците на Свещеното Писание, от които да почерпим сила, вяра и увереност в тези последни дни, в които живеем. Вчера разглеждахме някои детайли от проповедта на Христос, докато беше тук на земята. Аз отново искам да прочита стиха, който беше в началото, тъй като сега желая да обърнем внимание на втората част на думите на Спасителя. Стихът беше записан в Евангелието от Марка, 1 глава, 15. Исус казваше: времето се изпълни и Божието царство наближи, покайте се и повярвайте в благовестието. Вчера говорихме за това, че времето се е изпълнило, за идването на Христос. Направихме и връзка с събитията, които потвърждават за наближаващото второ пришествие в нашето съвремие. Говорихме за Божието царство. Сега желая заедно да си припомним някои истини, а може би ще чуем и някои за първи път, които се отнасят до покаянието и вярата в благовестието. Категорично е, че нашият Спасител е съвършеният ни пример и би следвало да го следваме стъпка по стъпка, дори в начина на проповядване, още повече в начина на живот. Ако трябва да направим някаква съпоставка и да потърсим тези две вести за покаяние и вяра в благовестието в нашето съвремие, в нашата действителност, може би така най-актуалната вест за Божия народ, който живее в края на времето, е записана в Откровение 3 глава, от 14 до 22 стих, познатата ни вест към Лаодикийската църква. Когато изследваме книгата Откровение на пророк Йоан, ние виждаме, че това е последната църква, към която Господ се обръща, последният исторически период на църквата, след което той се завръща и ще вземе онези, които са решили да посветят живота си на него. Няма да чета всички стихове, само тези, които се отнасят конкретно до веста. Зная делата ти, че не си нито студен, нито топъл. Дано беше ти студен или топъл. Така, понеже си хладък и нито студен, нито топъл, ще те избълвам из устата си. Понеже казваш: богат съм, обогатих се и нямам нужда от нищо, и не знаеш, че ти си окаян, беден, сиромах, сляп и гол. Съветвам те да купиш от мене злато пречистено през огън, за да се обогатиш, и бели дрехи, за да се облечеш и да се не види срамотата на твоята голота, и помажи очите си с ковури, за да гледаш. Всъщност, това е вестта на верният и истинен свидетел. В Библията е записано началото на Божието създание. Тук, разбира се, не бива по никакъв начин да си създаваме погрешно впечатление, че Христос, който е верният и истинен свидетел, е бил сътворен. Многократно в разговорите със своите ближни, с евреите, а и цялата история на еврейския народ в миналото показва, че той е едно със своя Отец още от начало, от вечността. Така че, ако направим един паралел с Божията вест в началото на Неговото служене тук на земята и вестта към Неговия народ в края на времето, в което живеем, ние ще намерим един категоричен паралел. Бог съветва Неговия народ да се покае. Божията вест тук на земята беше отправена към Неговите сънародници, към тези, които бяха избраният народ, имаха познание върху истината, Господ ги беше водил
ги беше търпял дълго време и за последно той беше дошъл лично в плът да им покаже и да изяви божеството, за последно да протегне ръка и който приеме, приеме. След това еврейската нация, както знаем от пророчествата и изпълнението им, завинаги отпадна от Божия план като такава, чрез която Господ да извърши своето дело. Господ обаче никога не пренебрегва онези, които с вяра, с покаяние се обръщат към Него и Той е готов да ги използва в своето чудесно дело за спасяване на души. Ако трябва да потърсим някакво определение за покаяние, ние много често говорим за този термин, за тази опитност. Поне на мене много ми харесва стиха в Притчи, 28 глава, 13. Който крие престъпленията си, няма да успее, а който ги изповядва и оставя, ще бъде помилван. Апостол Павел казва, че целият човешки род, без изключение, е съгрешил пред Бога. Римляни 3 глава. Следователно, ние трябва да осъзнаем това и когато изявим нашите престъпления, изповядаме ги пред нашия небесен баща, пожелаем да скъсаме с тях, да ги изоставим, тогава имаме обещанието, че Господ ще ни помилва. Няма да падне наказанието поради греховете ни върху нас. А точно поради тази причина Христос стана жертва и пое нашата вина, нашите грехове върху себе си. Разбира се, онези, които откажат да се възползват от тази милостива покана, те ще трябва да понесат и ужаса на втората смърт, вечното разделение с небесния Бог, животодателя. В Свещеното писание намираме много примери за истинско и за фалшиво покаяние, или дори за случаи, когато няма никакво покаяние. Искам да се върнем съвсем накратко в началото на земната история. Когато първата двойка съгреши, тя започна да изказва едни оправдания: ама Господи, жената, която си ми дал, Господи, змията, която си създал. С други думи, Господи, Ти си виновен, защото ние сме в това състояние. Ние изпаднахме поради Тебе в това състояние. Ако направим един паралел с децата на нашите първи родители, дали те се покаяха за своите грехове или пък упорстваха в тях, примерът е красноречив. Каин и Авел. И двамата бяха възпитавани в едно и също семейство. И двамата бяха завеждани при входа на Едемската градина. И двамата бяха учени на поклонение пред Бога. И двамата разбираха в дълбочина какво означава човек да е изгубил рая. Техните родители, съм убеден, непрекъснато са им обяснявали, че въпреки греха, въпреки страданията, които трябва да понасят, извън Божието присъствие, извън Едемската градина, те им напомняха и обещанието, че Господ ще изпрати семето на жената, което ще смаже главата на змията. И какво се получи в крайна сметка? Тези двама младежи, Каин и Авел, получавани по един и същи начин, постъпиха по съвсем различни, имаха различни постъпки. Единият реши да послуша Божията воля, да се съобрази с Божиите изисквания и заради това той беше намразен от брат си. Брат му Каин реши по свой собствен начин да достигне до Бога. Начинът на поведението всъщност издаваше неговата нагласа спрямо Божеството. Ето, аз съм постигнал толкова много неща. Какви хубави, красиви плодове от моята градина съм събрал. Ето, аз ти ги подарявам и очаквам въз основа на този подарък ти да ме приемеш.
Авел разсъждаваше по друг начин. Господи, аз вярвам в обещанието, което си дал, че ти ще изпратиш семето, за да смаже главата на змията. Моля те, приеми ме като грешник, но ми изчисти в кръвта на своя съвършен агнец. И точно за това той принесе и агне без недостатък от своето стадо. Знаем какво беше отношението. Не, че Господ искаше да отхвърли единия и да приеме другия, но начинът, по който ние отиваме при нашия Създател, начинът, по който ние показваме отношението си към Него, всъщност определя и бъдещата ни съдба. В книгата Духовни дарби, том 2, поне аз не съм чувал да е превеждана на български, има интересни вести от Божията вестителка Елън Уайт и искам да ги споделя с вас по отношение на веста към Лаодикия. Причината да се даде веста към Лаодикия беше да се очисти църквата от фанатичните влияния, но целта на Сатана бе да изопачи веста и да унищожи влиянието й. Господ е видял, че още в зараждането на Неговата църква, на Неговия народ, след проповядване на първата, втората ангелски вести, след като се обособява един народ, който е готов да го следва напълно, да възстанови развалините в Божия закон, Господ е видял, че навлиза фанатизъм. Дяволът никога не спи и той се опитва да събори Божият план. Знаем, че през цялата история на Божия народ този противник на човешкият род търсеше варианти, възможности по всякакъв начин да унищожи Божието дело. И тук в този случай, 19 век, целта на Сатана бе да изопачи веста и да унищожи влиянието й. Вижте, той не премахва веста. Той я изопачава, изкривява и по този начин отслабва нейното влияние. Веста е дадена до всеки един от нас. Въпреки че там пише, Господ казва, напиши това до ангела на Лаодикийската църква. Защо се отнася лично до нас? По-надолу Божията вестителка обяснява детайлите, поради които Господ дава тази вест. Някои от хората са се опитвали да налагат своето виждане, своето разбиране върху своите братя и сестри. Своите виждания, когато казвам, имам предвид виждания, които се различават от ясната Божия воля. И те дори са се поставили в позицията на съдии да определят кой какво да прави, как да го направи, т.е. те са поставили себе си на мястото на съвършения свят Бог. По-нататък Елън Уайт пише: видях, че вестта към Лаодикия е приложима към Божия народ за настоящето време и причината, поради която тя не може да извърши по-голямо дело, е твърдостта на сърцата им. Още тогава Господ се сблъсква с един проблем – коравосърдечието на Неговия народ. То не е за първи път. Еврейският народ, знаем какви опитности имаше, какви чудеса видя, как Господ беше лично между тях, присъстваше. И въпреки това те избираха много често да не му се покоряват, да не вършат Неговата воля. Но Бог дава време на веста да извърши делото си. Сърцето трябва да бъде изчистено от греховете, които дълго време са държали Исус отвън. Тази страшна вест ще извърши делото си. Господ е категоричен. Тази страшна вест на очистване сред Божия народ, тя ще извърши делото си. Когато беше представена за първи път, пише Елън Уайт, тя водеше до дълбоко изпитване на сърцето. Грехове бяха признавани и Божият народ беше раздвижен навсякъде. Почти всички вярваха, че тази вест ще завърши с високия вик на третия ангел. Господ ги е водил по един невероятен начин и тя по-надолу обяснява в какво се изразявало това, аз след малко искам да ви го прочета. Както в онова време,
така и в днешни дни, в края, Господ ще използва лаодикийската вест окончателно, за да отдели плявата от житото сред неговия народ. Тя всъщност пречиства тази вест. Дали аз я приемам, дали вие я приемате, е отделен въпрос. Но целта на тази вест е, ако се върнем към стиховете от Откровение, на първо място да ни покаже истинското състояние. Ние много често, като човеци, които сме родени в грях, имаме склонност да величаем себе си, да се подаваме на нашия егоизъм, да подхранваме личното аз, но Господ ни казва, че ние сме окаяни, бедни, сиромаси, слепи и голи, докато отказваме напълно да се предадем на Спасителя. В същата лаодикийска вест Господ дава и рецептата за лекуване от това състояние. Но нека да продължим с вестите, които е дал на своята служителка. Вестта беше предвидена, за да събуди Божия народ, да им разкрие техните отстъпления и да ги води към ревностно покаяние, за да може те да бъдат подкрепени от присъствието на Исус и да бъдат годни за високия вик на третия ангел. С други думи, покаянието, към което ни призовава нашият Спасител, има пряко отношение към устояването ни в последните дни и това да бъдем годни за среща с нашия Спасител. Следователно, аз ако отхвърля тази вест и махна леко с ръка, това не се отнася за мен, аз съм добре, аз стоя добре пред Бога, рискувам да остана в това състояние, в което Господ повече нищо няма да може да направи за мен. Докато вестта въздействаше на сърцето, тя водеше до дълбоко смирение пред Бога. Ангели бяха изпратени по всички посоки да приготвят невярващите сърца за истината. Делото на Бог започна да се осъществява и Неговия народ беше запознат със състоянието си. Тази вест е започнала да работи още по това време, но както прочетохме, коравосърдечието и други фактори са повлияли Божият народ така постепенно да отклони погледа си от ясните вести на Спасителя и това да го доведе до попадане в една по-голяма тъмнина, един мрак. Когато Господ всъщност разкрива истинското състояние на своя народ, Той винаги дава и изходен път, както прочетохме. Самия Той е този, който може да излекува душата. Апостол Яков в своето послание, в 1 глава, от 22 до 25 стих, ни казва, че има много голяма разлика между онези, които само слушат, и онези, които изпълняват Божието Слово или обръщат внимание на Божиите вести. Той ги оприличава, вдъхновен от Божия дух, с хора, които застават пред едно огледало и се оглеждат. Всяка сутрин ние се оглеждаме пред огледалото. Ако има нещо нередно, гледаме да го изправим, да сме в приличен вид и така излизаме навън. Направили ли сме наша практика, всекидневна практика, постоянна практика да се оглеждаме в Божието огледало, да се вглеждаме в Божиите вести, да се оглеждаме в Божия стандарт за съвършен характер, Неговия свят закон? Ако това го правим, Господ ще ни даде и желание, и сила да се предадем напълно в Неговите ръце и това да ни променя. Самият закон няма сила за промяна. Той само ни показва нашето окаяно състояние. И това, че ние твърде далече се отличаваме от съвършения божествен стандарт. Но вижте, отново ако се върнем към вестта към Лаодикия, съветвам те да купиш от мене. И Господ изброява какви неща да се купят. Той всъщност не иска злато, богатства, не иска някакви скъпоценности от този свят,
апостол Петър казва, че ние сме с скъпа цена купени, с самата жертва на Христос, Неговата скъпоценна кръв. Тоест, това купуване означава аз наистина да приема, че се нуждае от Бог, от Неговата помощ, от Неговата сила и да се предам напълно в Неговата ръка. Но ако започна да философствам, да мъдрувам, да се изтъквам най-различни причини, това вече е сигурният път, по който аз не искам да приема Божията вест. Аз не искам да отворя вратата на моето сърце за Бога. В 6 том от свидетелства към църквата Господ ни дава и други детайли относно делото на покаяние, което трябва да се извърши, и промяната в Божия народ, която Той очаква да види. Господ на небесата няма да изпрати върху света съдбите си поради непослушанието и престъплението, докато Неговите слуги не дадат предупреждението. Ние вече споменахме, че Божията вест на самия Исус Христос и на Неговите последователи в това време трябва да обхваща и предупреждение за настъпващото второ пришествие, да се изявят белезите за това приближаващо събитие и да насочи вниманието към една пълна промяна в послушание към Божията воля. Бог няма да прекрати благодатното време, докато вестта не бъде по-ясно представена. Божият закон трябва да бъде възвеличен. Неговите изисквания трябва да бъдат представени в техния истински свят характер така, че хората да могат да вземат решение за или против истината. Нека малко да поспрем и да се замислим, има ли такава вест на последното време, която Господ дава към цялото човечество, която е твърде категорична и която изисква човек да застане на една от двете страни, или на Божията страна, или на страната на противника и съответно да понесе последиците. В третата ангелска вест, Откровение 14 глава, от 9 стих надолу, са записани страшните думи, които всъщност имат за цел да разтърсят из основи всеки един човек и да му покажат, че Господ наистина идва и Той ще отдаде на всеки според делата му. И друг трети ангел ги следваше и казваше със силен глас: ако някой се поклони на звяра и неговия образ и приеме белег на челото си или на ръката си, той също ще пие от виното на Божията ярост, което е приготвено в чашата на гнева му, и ще бъде мъчен с огън и сяра пред святите ангели и пред агнето. И димът от тяхното мъчение ще се издига за вечни векове. И онези, които се покланят на звяра и на образа му, няма да имат покой ни денем, ни нощем, нито който и да е друг, който приема белега на името му. Тази вест всъщност изтъква категоричността да приемем да застанем или на Божия страна, или на страната на противника. Много неща сме чели за белега на звяра, за печата на живия Бог. Ясно е, че тук самия Спасител насочва вниманието към най-святите истини, разкрити в небесното светилище. Онези истини, които са изявени в Божия ковчег на завета, където са положени плочите, върху които са написани 10 заповеди, стомната с манната, Аароновият жезъл, който за една нощ цъфна и дори даде плод. Дълбоки и велики истини, над които ние сме съветвани непрекъснато да разсъждаваме и да позволяваме нашия Спасител да ни преобразява, за да ни познае, когато се завърне отново на земята. Вестта на Христовата праведност трябва да бъде разгласена от единия край на земята до другия, за да приготви пътя за Господа. Това е Божията слава, която завършва делото на третия ангел.
Тоест, до тук ние разбираме, че покаянието, за което ни говори Господ Исус, е свързано директно с лаодикийската вест, вестта към Лаодикия, към Божия народ в последното време. Разбираме, че това е една вест, която да определи, да накара хората да се определят за Бог или против Него. И Божията вестителка, вдъхновена от самия Бог, ни казва, че вестта на Христовата праведност трябва да бъде разгласена от единия край на земята и това ще бъде славата, която ще завърши делото на третия ангел, Божията слава. Няма никакво дело в нашия свят толкова велико, толкова свято и славно, никакво дело, което Бог почита толкова много, както това евангелско дело. Вестта, представена в това последно време, е последната вест на милост към падналия свят. Тези, които имат привилегията да чуят тази вест и които упорстват в отказа си да се вслушат в предупреждението, отхвърлят последната си надежда за спасение. Няма да има второ благодатно време. Словото на истината, писано е Евангелието, което трябва да проповядваме. Колкото повече отделяме внимание на Божието Слово и на Неговите съвети в духа на пророчеството, толкова по-ясно пред нашите умове се разкриват великите истини и както учениците, които вървяха заедно със своя Господ, но не го познаха по пътя към Емаус, толкова повече ние ще опознаваме нашия Спасител и Неговите вести ще стават мили на нашите души и сърца. Елън Уайт през 1890 година, 1 април, е записала следното. Някои ми писаха, питайки ме, дали вестта за оправдание чрез вяра е третата ангелска вест. И аз им отговорих, писмено им отговаря. Това е третата ангелска вест в истинността си. Оправдание чрез вяра и третата ангелска вест. Едно и също. Ако трябва да се замислим, ние преди малко четохме съдържанието на третата ангелска вест. Там Господ е категоричен. Дал е първа, дал е втора вест. Последната е третата, окончателна. Всеки трябва да направи своя избор и Господ идва, за да приключи историята на грях на тази земя. Как така оправданието чрез вяра има връзка с тези страшни предупреждения, че който приеме белега на звяра или числото на неговото име, той съответно ще пие от Божия гняв? Аз си мисля, че ако ние не вярваме, че Божият закон е съвършен, ако ние не вярваме, че това е последната вест към падналото човечество, ние няма как да приемем тази вест. С други думи, трябва да имаме вяра, че наистина това е вест от нашия Спасител. Вяра, че Той ни предлага последен шанс, последна възможност. И ние, ако се съобразим с нея, Господ е силен да ни даде и силата, и увереността, за да устоим дори в трудни моменти. Винаги, когато си мисля за тези събития, които предстоят, си спомням за съветите в духа на пророчеството и там е записано, че историята с поклонението на полето Дура, когато Навуходоносор издигна златния образ и накара всички да паднат и да се поклонят, тази история ще се повтори в края. Божият народ, пред него ще бъде поставено категоричен ултиматум, или да се покланя на своя Бог, в когото вярва, или да понесе последиците. И когато си припомням тази история, изключително насърчение за мен са думите, които тримата младежи казаха. Царю, да знаеш, нашият Господ, в когото вярваме, Той може да ни освободи от Твоята ръка и от огнената пещ. Но дори и да не го направи, ние няма да се поклоним на Твоя образ. Когато ние имаме такова убеждение,
такава вяра, когато ние по такъв начин сме прегърнали божествените истини и нашият Спасител е станал за нас живот, тогава и ние ще можем в момент на криза, на трудности да кажем същите думи и никакви заплахи, никакви мъчения, никакви страдания няма да могат да ни върнат назад. Когато говорим за оправдание чрез вяра, за праведност чрез вяра, ние задължително стигаме до божествения стандарт, до Божия свят закон. В Псалом 119, 142 и 144 стихове ние четем следните думи. Твоята правда е правда вечна и законът ти е истината. Правдата на Твоите свидетелства е вечна. Вразуми ме и ще живея. Многократно в този най-дълъг псалом псалмистът, вдъхновен от Божия дух, заявява, че ако той живее според свидетелствата на Бога, ако той му обръща непрекъснато внимание и се наслаждава в тях, Господ непременно ще го опази и ще го подкрепи в часа на изпитанието. Апостол Павел в послание към Римляни, 5 глава, 1 и 2 стихове ни казва, че ние чрез вяра се оправдаваме. Вяра в жертвата на нашия Господ Исус Христос. В Исаия 48 глава, 18 стих, отново Божия дух ни говори за правдата. И там е записано: дано би послушал ти заповедите ми, тогава мирът ти щеше да е като река и правдата ти като морските вълни. За себе си правя извод, че послушанието към Божиите заповеди всъщност дава онази правда, която Господ очаква да види във всеки един от нас. Въпросът е как аз да бъда послушен, когато в мене живее личното аз, когато в мене е посято онова зрънце на греха, още от първите наши родители. Нека да чуем какво ни казва Свещеното писание чрез вдъхновените думи, записани от апостол Павел към църквата в Филипи, 4 глава, 13 стих. Много кратки думи, но много съдържателни. Всичко мога чрез онзи, който ме подкрепява. Можем ли и ние да правим всичко, т.е. да вършим Божията воля, чрез силата на онзи, който ни подкрепя, чрез силата на онзи, който даде живота си за мен? Понякога си мисля, че не можем да осъзнаем в пълнота дарът, който получаваме в лицето на изкуплението на Христос за нашите грехове. Защото ако го оценяваме, нашият живот ще да бъде много по-различен. След малко ние ще говорим и за оценката, която ние даваме, за начина, по който ние всъщност приемаме Божиите дарове. Още малко искам да споменем завестта за оправдание чрез вяра. В един сборник от специални свидетелства към църквата в Батъл Крик, записани през 1896 година, Елън Уайт, вдъхновена от Бога, е записала следното. Господ в Неговата велика милост изпрати най-скъпоценната вест на народа си чрез старейшините Лагонер и Джонс. Тази вест трябваше да занесе по-отчетливо на света и издигнатия Спасител. Жертвата за греховете на целия свят. Вестта представя праведността чрез вяра в нашия гарант. Тя кани хората да приемат праведността на Христос, която се изявява в послушание на всички Божии заповеди. Отново ни се напомня, че оправдание чрез вяра, Христовата правда, която е бялата дреха на светиите, всъщност е пълно послушание на Божия закон. И отново да се върнем към вестта на третия ангел. Или се покланяте на живия Бог и сте му покорни във всяко едно отношение, във всички детайли на Неговите правила и закони, или се покланяте на звяра
и получавате последиците от това. Вестта за праведност чрез вяра е вестта, която Бог заповяда да бъде занесена на света. Това е вестта на третия ангел, която трябва да бъде прогласена с висок вик и да бъде съпроводена с изливането на Святия Дух в голяма мярка. Виждате какви детайли Господ ни разкрива, че не е възможно Неговият народ да бъде изпълнен със Святия Дух, докато в сърцето си поддържа гордост, докато не вижда собствената си слепота, докато пренебрегва Божиите вести за спасение. Тази вест кани хората да приемат праведността на Христос, която се изявява в послушание на всички Божии заповеди. Когато говорим за оправдание, ние всъщност още в началото споменахме, че трябва да осъзнаем нашето състояние, да осъзнаем, че единствена помощ и сила да бъдем изчистени можем да намерим само в нашия съвършен Изкупител Исус Христос. Как обаче на практика това може да се прояви в нашия живот? Харесва ми примерът, който Господ ни е дал за Мария, която го помаза с мирото. Всички ние си спомняме случая. Аз искам да прочета много кратко няколко реда от живота на Исус, книгата Живота на Исус, глава 62, озаглавена Огощението в дома на Симон. Мария не схващаше дълбокото значение на извършеното от любов дело. Тя не можеше да отговори на обвинителите си. Спомнете си, че те обвиняваха и шушукаха. Как може да се пракоса такова голямо състояние? Брати и сестри, ние ако не жертваме за нашия Господ и не дадем всичко от себе си, за кого да жертваме? По-нататък Елън Уайт продължава. Не можеше да обясни защо избра точно този момент, за да помаже Исус. Виждате, че тя дори не е осъзнала, не е разбирала тези детайли. Святия Дух състави плана, а тя само се покори на Неговите внушения. Аз си мисля, че тук е ключовия момент за нас. Можем ли да различим кои са внушенията на Божия Дух? Ако това можем да го направим, много е лесно да се предадем в обятията на нашия Спасител и Той чрез нас да извърши своето дело. Когато се действа по Божие вдъхновение, не може да се даде обяснение. Невидимо присъстващо, то заговаря на ума и душата и потиква сърцето към действие. Божието внушение, когато работи по този начин и произвежда в нас Божиите дела, Божията вестителка завършва този пасаж с думите: само по себе си то е оправдание. Ето как работи Божията сила в нас, за да бъдем оправдани чрез вяра. На няколко места в боговдъхновените писания, написани от Елън Уайт, ние четем, че делото на адвентистите от седмия ден е да прогласяват третата ангелска вест. Преди малко прочетохме, че това е всъщност оправдание чрез вяра. На други места е записано, че третата ангелска вест съдържа първата и втората ангелски вести. И то всъщност има една градация. Споменахме, че и в трите вести се говори за поклонение пред живия Бог. Последната обаче обръща особено сериозно внимание върху това, че човеците ще бъдат принуждавани по всякакъв начин да приемат и поклонение и да се поклонят и на врага на Бога. Още нещо интересно. Първата и втората ангелски вести подготвят хората да приемат и да дадат третата ангелска вест. Когато това го прочетох, се замислих.
възможно ли е аз да избера да застана на Божия страна в критичен момент, когато това вече решава моята съдба и в небесните книги или регистри ще се запише срещу моето име верен или неверен? Възможно ли е да бъда верен, ако преди това не съм приел първата и втората ангелски вести? Ако преди това аз не съм проявявал страхопочитание към Бога, не съм се вслушал в Неговите апели, не съм го молил да ми даде сила да ме преобрази и така да го прославя чрез моя живот, не съм бил послушен на Неговите заповеди, ще мога ли да устоя в края, ако не съм обърнал внимание на Неговите предупреждения за поклонение пред идоли и пред всичко друго, което Господ не е поставил? Вестта на втория ангел, блудстването с чужди богове, няма как това да се случи. И ако тук трябва да направим връзка с оправданието чрез вяра и запечатването на Божия народ, искам да ви споделя един стих, който много често сме чели. Преди известно време ме направи силно впечатление, Господ насочи вниманието ми и си мисля, че обхваща цялата вест на третата ангелска вест и оправданието чрез вяра в няколко кратки думи. В послание към Римляни, 4 глава, 11 стих, апостол Павел е записал. Той говори за Авраам, за оправданието чрез вяра. И той, Авраам, прие знака на обрязването като печат на правдата от вяра, която имаше, когато беше необрязан, за да бъде той баща на всички, които вярват, макар и необрязани, за да се счете и на тях правдата. Авраам е послушен на Бога във всичко, което му казва. Господ му казва, излез от земята и той тръгва. Пълно 100% доверие. Господ му казва, аз ще те направя баща на велик народ. Колкото е броят на звездите по небето и на морския пясък, толкова ще бъде твоето потомство. Авраам продължава да вярва и да следва своя Господ. И имаме уверението на самия Бог и свещеното писание, че това му се счете за правда. Обаче тук апостол Павел казва, че той прие знака на обрязването като печат на правдата. Преди малко ние четохме примера за Мария. Тя е била повлияна от Божия дух, не може да го обясни, не може да даде някакво теологично разяснение на това, което се случва. Но тя е повлияна от Божията любов, изключително благодарна и признателна, вслушва се във внушенията на Неговия дух и върши едно велико дело на любов, на признателност. И Божията вестителка, както си спомняте, казва, това е оправдание. Същото и за Авраам. Той прие чрез вяра Божиите обещания, прие да бъде послушен на Бога, Господ го укрепяваше, даваше му сила и той прие само като един външен печат белега на обрязването. По същия начин, ако ние сме оправдани чрез вяра, наистина, както е записано в Откровение 14 глава, 1 стих, ще бъдем от онази армия, която ще има на челата си името на Божия Син. Т.е. ще бъдем запечатани и Господ ще ни въведе в своето царство. Убеден съм, че върху тези истини можем много да разсъждаваме, да задълбаваме и колкото повече копаем, Господ ще ни разкрива все повече и повече. Но когато говорим за оправдание чрез вяра, не трябва да забравяме и нещо много важно. Апостол Павел в послание към Римляни 10 глава ни казва, че вярата е от слушането на Божието Слово, от изследването на Божието Слово, от четенето на Божието Слово. С други думи, ние трябва да се храним с Божието Слово.
Самият Христос казва, че който яде плътта ми и пие кръвта ми, храни се с моите думи, той ще има вечен живот. Той сега ме приема и ще има вечен живот. Когато говорим за истинската вяра, има много хубави думи, записани в живота на Исус, глава 36, докосване с вяра. Това не са единствените места, които обръщат вниманието ни на онази жива вяра, която Христос очаква ние да имаме. Всеки, който чака да получи пълно познание преди да заживее в вяра, не може да получи благословение от Бога. Не е достатъчно да вярваме нещо за Христос. Много хора в този свят вярват, че Христос е дошъл на земята. Вярват, че е бил много по-велики от всички останали учители. Вярват, че Той е направил много чудеса. Ние трябва да вярваме не нещо за Него, а в Него. Т.е. Той да стане мой личен Спасител. Всъщност, изучавайки Божието Слово, насърчавайки се от примерите на послушание и на вяра, записани в Божието Слово, ние да пожелаем и да копнеем Господ да работи в нас, да ни използва, ние да му бъдем повече и повече послушни. Той знае как да действа. Когато ние сме готови да го слушаме, Той знае какво да направи. Единствената вяра, която ще ни помогне, е вярата, приемаща го за личен Спасител. Вярата, която взема Неговите заслуги и ги прави свои. За мнозина вярата е само някакво мнение. Да, имам мнение, имам едно разбиране, че Христос е направил това, че истините, които са записани в Божието Слово, не са измислици, но това е мнение. Спасителната вяра е акт, чрез който хората, приемащи Христос, влизат в заветни отношения с Бога. Нека отново да се върнем към примера на Авраам и че всъщност неговите дела на послушание са печат на правдата чрез вяра. Истинската вяра е живот. Живата вяра означава увеличаване на силата и доверието, чрез което душата става все побеждаваща. Всъщност, когато Господ ни говори, че ние можем да станем все побеждаващи, Той обръща внимание на първо място да победим греха в нас. Нашето лично аз. Тоест да приемем лаодикийската вест, да осъзнаем, че сме безпомощни, слаби, нуждаем се във всяко едно отношение от нашия Спасител и само Той може да ни даде силата и желанието, за да Му се покорим. Бог желая нашата възхвала към Него да се издига пречупена през призмата на собствения ни характер. Ако са подкрепени от христоподобен живот, тези скъпоценни потвърждения за прославата на Неговата благодат имат непреодолима сила, която действа за спасение на душите. Всъщност всичко се заключава в това как аз живея. Може тук да ви говоря и да ви чета много важни неща, много важни истини. Ако в моя личен живот, в отношенията с моите ближни, с моето семейство, с моите колеги, с моите приятели, аз показвам един нехристиянски характер, нищо няма да ме ползва. Господ няма да приеме моя неосветен характер и по този начин, ако ме вземе в небето, да подложи на риск всички съвършени същества. Полезно е за нас да пазим свеж спомен за всеки Божи дар. Това е тук, точно в същата глава, която ни говори за Божията вяра. Така вярата укрепва и започва да иска и да получава все повече и повече. Спомняме си думите на Христос, когато започва да проповядва. Времето наближи, времето се изпълни, Царството Божие наближи, покайте се и вярвайте в благовестието. Само една малка скоба. Когато Господ започва да представя трите ангелски вести, Той казва, че един ангел летеше посред небето и имаше вечното благовестие.
Тоест тези вести, последното предупреждение, вест на милост към този свят, са всъщност вечното благовестие. И тук ние четем, че вярата укрепва и започва да иска и да получава все повече и повече. Когато ние оценяваме Божия дар, когато ние осъзнаваме какво Той е направил за нас, когато всеки ден аз превъртам през ума си какви чудеса Господ направи днес за мен, няма начин моето доверие в Господ да не расте. Няма начин аз да не пожелая да кажа: Господи, желая в огън и вода Ти да бъдеш мой водач, Ти да бъдеш мой изкупител, да бъдеш мой спасител. За нас има по-голямо насърчение в най-малкото благословение, което получаваме, отколкото във всичките разкази, които четем за вярата и опитностите на други. Ние всъщност трябва да имаме жива опитност с нашия Господ. И това е всъщност растението в познаването на нашия Спасител и оправданието чрез вяра. Божията вестителка, както и Божието Слово ни казват, подобно на Израилевия народ, нека издигнем камъни за свидетелство и да вдълбаем в тях скъпоценния разказ за това, което Бог е извършил за нас. Апостол Павел много често споменава в своите послания: аз, най-последния грешник, но Господ какви чудесни неща извърши за мен. Това е невероятно чудо. Господ да преобрази характера на един гонител, на един човек, който яростно се противопоставяше на неговата истина. Желая да завърша с няколко думи, записани в книгата Събития на последните дни, глава 14, озаглавена Високият вик. Последната вестна милост, дадена на света, е откровение на Божия характер, пълен с любов. Божиите чада трябва да изявят Неговата слава. В личния живот и характер те трябва да разкрият какво е направила за тях Божията милост. Господ трябва да се изяви в нас, да се освети в нас и това да го прослави пред човеците в този свят. Тогава ние ще бъдем годни да го срещнем в облаците. Господ да ни помогне да вярваме в пророчествата, да обръщаме внимание на белезите, които Спасителят ни дава за наближаващото му пришествие. Господ да ни благослови да се покаем, да вземем при сърце Неговите съвети към Лаодикия и непрекъснато да благодарим и да осъзнаваме какво е направил за нас, за да може Той да действа в нас и да ни преобрази. Бог да ни благослови. Амин.